Това е старта на Чети етикета с мен Биляна Гавазова. След като в понеделник ви разказахме какво е качеството на водата, която тече от чешмите и доколко безопасна е тя, сега ще поговорим и за това колко ни струва и къде сметките са най-високи. В същото време страната ни е първенец в Европа по загуби и разхищение на питейна вода. Представете си, има дружества, които губят над 80% от водата, която пускат по тръбите. А в столичния квартал Филиповци всяка година 1 милион кубика вода за близо 2 милиона лева потъват буквално в нищото. Но някой със сигурност плаща сметката. Сега ще видим и кой. Но първо, къде е най-скъпата вода? Сега ще видите какви данни имаме от Комисията за енергийно и водно регулиране. Виждате, Търговище се очертава като лидер, като част от хората в Търговище плащат 3 лева и 19 стотинки, но тук имаме и различни цени на водата. След това имаме Хасково с 3 лева. Виждате Добрич 2 лева 84 стотинки, при положение, че тук имаме много високи загуби на водата. Стара Загора също, тук хората плащат солени сметки, можем да кажем. Обръщаме внимание на София с лев 82. Казваме София не защото тук е най-скъпа водата, защото живеят най-много хора, а иначе късметлиите, ако можем така да ги определим, са Враца. Тук част от хората, пак казвам, тъй като не е само една цената, плащат по лев и 14 за кубик вода. Но сега ще видим, че Враца не са чак толкова големи късметли, тъй като пък от регулатора казват, че ще има и нови цени. Ето, ще имаме и новина и ще видите къде ще поскъпне водата от 1 август, ако се одобрят предложенията на ВиК дружествата. Видин, виждате какви са старите цени и новите цени. Тук обаче имаме увеличение само за едната цена, която действа в момента. И още имаме увеличение на водата и в Враца за две от цените, които действат. И още един град ще видим сега, който ще обсъждаме много сериозно в предаването. Това е Добрич. Старата цена е 2,84, вече коментирахме, а новата цена, която одобрява регулатора на този етап, но предстои обществено обсъждане, е 2 лева 97 стотинки или почти 3 лева. И последно, още един град, където се очакват по-солени сметки. Това е Разград, където по традиция плащат много. 2 лева 83 стотинки. Сега, виждайки тези цени, вече ще говорим по същество с представител на Комисията за енергийно и водно регулиране. Ивайло Касчиев е тук при нас. Добро утро. Добро утро. Какво налага поскъпването на водата и то в градове, където по традиция цените са високи? В действащия регулаторен период цените са утвърдени в началото на 2000 и в края на 2008 година. И за тези дружества последно са индексирани през 2012 година. Тоест, за тези 4 години са се натрупали достатъчно основания цените им да бъдат коригирани. До момента през тази година вече 14 оператора получиха нови цени от Комисията за енергийно и водно регулиране. През този месец тече процедура за тези 4 дружества. Колко поискаха от дружествата и за колко одобрихте, така ако можем да кажем? Средно дружествата предлагат повишение между 8 и 15%. А комисията утвърждава повишение между 4 и 5% на този етап. Има ли още дружества или още населени места, за които се очаква такова увеличение, за да можем да направим някакъв анонс? Предполагам, до края на годината, може би още 2-3 дружества ще поискат увеличение на цената. В Силистра има изградена нова пречиствателна станция за отпадъчни води. Предполагам, че още 1-2 дружества ще пожелаят, но на този етап не мога да кажа. Добрич ли е рекордьор, ако можем така да кажем, по най-скъпа вода в момента? Не, както показахте, най-високата цена е в Търговище за част от потребителите. По една действаща цена, ако трябва да говорим. Но цената във ВиК Добрич действително е една от най-високите. Така, а сега ще говорим и за загубите. Не случайно обръщам внимание на Добрич. Както ви казах преди малко, България е първенец по загуби на питейна вода в Европа. Но истинският рекордьор е Добрич. Забележете, с 84,17% и скъпа вода, и големи загуби. Средно за страната са 60,46%, но още Шумен, Сливен, Монтана, Ямбол, виждате стряскащи наистина проценти. Това са фрапиращи данни, при положение, че водата точно там е най-скъпа. А за софийска вода, да кажем, все пак 48%. Веднага към господин Касчиев, кажете сега на какво се дължат тези загуби?
Вижте, водопроводната мрежа в България е изграждана основно 60-те-70-те години с сравнително невисоко качество. Една немалка част от тази мрежа е полагана и с ръчен труд на нашите баби и дядовци. През годините след това нито е поддържана правилно, нито е инвестирано в нея. И в момента ситуацията е такава, каквато е. Имаме една неефективна мрежа с високи нива на течове. За разлика от Европа, в България обаче има и доста високи нива на търговски загуби. Хайде да попитам веднага, дали тези проценти, които виждаме тук, се калкулират автоматично в нашите сметки, които плащаме? Това е, може би, най-важният въпрос. Предполагам, че всички потребители биха искали да чуят отрицателен отговор, но няма как да го дам. Разбира се, че част от тези загуби се калкулират в цената, защото... Каква част? Хайде да си говорим откровено. Можем ли да кажем? Вижте, поначало голямата част от разходите на оператора са постоянни. Те не зависят от количествата вода. Това са разходи за заплати, за осигуровки и така нататък. В дружествата обаче, в които водата се доставя по помпажен път, какъвто е, например, Добрич и Шумен, те имат по-висок дял на разходи за електроенергия. Тези разходи се влияят от количествата. Но трябва, само да допълня, трябва да се има в предвид, че за да се намалят тези загуби, е необходимо в цената да се калкулират и доста големи нива на инвестиции. Тоест, намаляването на загуби е свързано с повишаване на инвестициите. Добре, сега много интересен и също фрапиращ пример, само че за София. Отиваме в столичния квартал Филиповци, не защото тук загубите в София са най-големи, а защото пък там в този квартал наистина отчитаме големи загуби. Както казахме, над 1 милион кубика вода се изразходва там всяка година, но нека да видим картината, която заснехме там. Добре дошли в столичния квартал Филиповци. В 21 век част от хората тук живеят в паянтови постройки. 99% от така наречените жилища са абсолютно незаконни, казват от общината. Водомери няма, а това, което тече от чешмите, се разхищава богато. Някъде водомери има ли? Да, има водомери в поликлиниката, в училището и това е. И всичко друго се ползва абсолютно безплатно ли? Абсолютно, да. И въпреки това местните недоволстват, защото газят в мръсната вода, която изтича от прогнилата канализация. Чувстваме, че сме длъжници. Ама па тази вода не се чувства, че имаме внучета. На практика около 1 милион кубически метра на година по входящия водомер на Софийска вода, който всъщност е отчетността на това, кое количество влиза към този водопровод, се изразходват. Колко пари са това реално, ако трябва да ги сметнем? По днешните цени на водата са някъде от порядъка на около 2 милиона лева. Кварталът се разраства с изключително бързи темпове. И ако през 50-те години тук са живеели около 500 човека, то техният брой сега е около 5000. Настанени първоначално в малки общински блокчета, сега превърнати в чудо на архитектурата. Ще ни поканите ли да видим? Да, заповядайте. Влизаме в къщата на Найден и Снежана. Тя е едва 13 квадрата. Тук живеят 8 души, от които 6 деца, а най-малката е Йоана на 2 месеца. В импровизираната баня има постоянно течаща вода, в буквалния смисъл, защото крана никога не спира. Тук някога вода плащали ли сте? Не, от отдавна. Кога за последно сте плащали? Някога плащали ли? Изобщо не сме плащали. Ползвате си безплатно. То е така, тук кой плаща? Никой. Топла вода няма. С това нещо? С това, да, колката и грее. Някой път няма ли да направи проблем? Някой късо да стане? Не е ли опасно? Ние внимаваме. Да се уредиш с безплатна вода, тук е лесно, разказва ни Рашко. Копаеш и се връзваш. Ти тук ли си копал, за да си направиш връзка? На центъра. Чакай на главно. Копал си? На главно. И как отвеждаш водата до тук? С търби. Слагаш тръбите, редиш ги? Муфа слагат. Има си майстори, ВИК. Местните твърдят, че искат водомери и ни уверяват, че ще си плащат. Първата стъпка е подробен градоустройствен план. Трябва да има градоустройствена процедура, която да регламентира път, трасетата на водопровода, канализацията, след което трябва да се пристъпи към проектиране и изграждане. Години наред държавата заобикаля проблема, а изгубената вода се равнява на милиони кубици. Продължаваме разговора в студиото по
кадрите, които видяхме. Разширяваме броя на събеседниците. Освен Ивайло Касчиев от Комисията по енергийно и водно регулиране, при нас е и Иван Иванов от Българска асоциация на водите. Здравейте! Добро утро! Имаше много усмивки по време на този репортаж, като че ли стари спомени нахлуха в главата ви. Ще ни кажете защо, но първо съм длъжна да изчета становището на Софийска вода по този въпрос, тъй като ние поканихме техен представител. Те отказаха да се включат в разговора, но това, което ни изпратиха като становище е, че в Филиповци има само 3 наследени законни клиента. Медицински център, училище и автокъща потвърждават информацията за много сериозно потребление от над 1 милиона кубически метра вода. Подарените количества от началото на 2016 година до момента са малко над 500 хиляди, като само за месец юни са подарени над 80 хиляди кубически метра вода.